основни за държавата Куба? Доста! Аз съм роден там. Майка ми е българка и се чувствам като българец. Нормално семейство живее, защото там няма нито хотели, нито е туристическо място. Аз просто се запознах с едно семейство, което ме поканиха като гост при тях. И с ей това малко самолече, което качва тук на тази писта, което е футболно игрище за децата. Когато казва, ей така, вървиш в тези гуми, докато стигнеш до едно от децата. Сега мога да ви пусна например фоги и приготвиха някакво питие, което аз абсолютно не знам какво пия. Това е нещо като картофи.